Днес ще играем на играта Агарио. Така. Ще се казваме Рокет. Така. Играл съм тази игра, но не много. До някъде ми харесвам, но до някъде не. Така че съм слабичък. Така. Вау. Доста. Уле. Какво? Така, това ще е много малък епизод, защото не съм добър. Даже може да е само един. Да, може да е само един. Нуд съм, ама какво да направя? Заради хора, които харесват Агарио го правя. Аз не съм дето много харесвам, но харесвам все пак. Хубава е играта. Така, не може по-надолу, значи отивам нагоре. Така. То някой толкова дълъг епизод да се прави на тая играта. Просто няма смисъл. Майко. Анаконда. Това като змя. Поне тя зелени се движат. О, ще изям. Уху. Ще го изям, хора. Не, моля ви. Не. Плиз. Мир. О. Елате ми. Оле, не ми идвайте. Не. Не. Как да ставам? Не. Топ. От това е на малки топки да стана това да ги стрелвам. Така. Ще направя две битки след като умра. Това ще е сигурно, това много малко ще е. О, ела ми, муха. Не, за малко. Да виж на коса. О, ела ми муха. Нямаме. Я ще ставам се по-голям. Рекорда ми е 400. О, ес. Елате ми! Уху! Станах доста голям. Само да не умра. Не, ще ме заде. Не, бягай. Добре, бягах. О! Не. Елате ми. Не, ще ме задат. Не. Добре. Накосвам. Измъкна към се. Така голямата муха. Стане се по-големи. Ама не може колко тя да стане все пак големи. Твърде са големи тя. О, муха. О, уля, го погълним, какво ще стане? Ако погълним... това синьото какво стане, но това червеното още повече ще стане. Така че няма смисъл. Не, ще ни излапат хора. Не. Малки топки. Елате ми. Оле, станаш по-голям. Добре. Елате ми. Не, сънито ще ме заде. Така. Голям съм. Така. Ставам все по-голям. Това е смисъла на играта. Да станеш най-големия да поглъщаш и това е. Оле, ще го погълна, бе. Дай му. Преследвам това. Преди... Не. Сега. Това ме преследва. Фак. Добре. Още един път. Но ти е така. 3 левела, не ме интересува. Ще правя такива малки епизоди. Така. Да играем. Колко съм бърз. Аз не съм Рокет. Колко съм бърз сам. Не. Добре, правя още едно. Наистина още едно. Твърде малко ще стане, но ако се прави. Не. Добре, още едно. Наистина вече още едно.
да фак. Ти игра с часове, имам това че ти игра с часове. Елате ми. Не ви. Не, бягай. Хубаво, че съм. Колкото си по-малък, толкова си по-бърз. Това много хубаво са го измисля. А не с някакъв бабен. О, ела ми жълта. А не, тя по-голяма. Оле, не, тя е по-голям сега. Скажеш де. Аз иска ставам по-голям. Ко правим? О, не. Чилите смятай. Смятам... Не. Смятам това да е епизода. Абонирайте, харесвайте видеото, коментирайте на коя игра искате. Аз избирам тук игри, но да не са нали с пари. Тогава няма да мога. Да са безплатни и да, до скоро, чао.